лични подбуди, за които съжаляваме до ден днешен. И Златното руно, защото представлява една своеобразна не разходка, а по-скоро пътешествие по пътя на кораба Арго. И аргонавтите, да, тръгват от еди къде си, отиват, няма да кажа къде, така в Колхида, Грузия демек, някъде там не било това, за гадулка, защото под тези земи, общо взето, този инструмент битува под различни форми и е еволюирал различно, но в общи линии от 65 милиона години гадулката, хлебарката и акулата няма еволюция. Няма да си. Така че това е така една праисторическа реликва. Искам тук да кажа, че премиерата на това произведение, Златното руно, беше преди точно 10 години под твоето диригентство. Това ли беше премиера? Това на Фортисимо. Виждате, че ми неща научавам аз по концертите. Така, готови ли сме? Готови ли сте?
Thank you.